Зевс, кралят на всички богове в древногръцката митология, имаше много вълнуващи приключения. Той беше суперсилен и непобедим. Една от неговите известни истории е битката му с титаните, които искаха да посегнат Олимп, дома на боговете. Зевс се бореше с сила и ум и с помощта на братята си, Посейдон и Хадес, успя да победи титаните и да ги затвори в подземния свят. След това Зевс стана владетел на Вселената и на боговете. Той построи много градове и храмове, сред които най-известният беше Олимпия, дом на Олимпийските игри. Зевс беше покровител на сила и правосъдие, но казваха, че гневът му можеше да причини мощни бури и наводнения. Зевс имаше много любовни приключения с много богини и смъртни жени. Той имаше деца от тях, които искаха да бъдат силни и велики като баща им. Той беше известен с безпощадните си наказания и справедливостта си, но също така беше и майстор на преобразуванията. Зевс е една от най-важните и прочути фигури в древногръцката митология. Богът на гръма